Вече сме съвсем интерандели. Скъпи приятели, едва ли има наш зрител, който да не знае името на нелоялната работодателка госпожа Мария Петрова. Даваме клятва от наши зрители доста крупни суми. Както е казал поета, кой не знае Мария Петрова? Кой не е слушал за нея? Работихме с един работодател, който е нелоялен към работниците си. Това самия работодател се казва Мария Петрова. Не изплаща заплати на служителите си. Тя ми поиска на заем 7000 евро. Аз съм върнала парите, така че няма да съм Върнала парите? Да. Невероятно, аз не съм сега от по-голямо. Имаме новина, скъпи приятели. Трябва да перифразирам един колега. София да разбере какъв човек има, за да се пази. Нека да се пази, да, пазете се от мен. От мен е взел 11 000 лева, завел съм дело, осъдена е същата, но има в прокуратурата, не в прокуратурата, съда, шаниране на делото и си играят на пинг-понг. Аз искам да отправя да се обърна към министър Цветанов и да му кажа следното. Господин Цветанов, ето ви още един типаж на наглите, така че действайте. Да, пазете се от мен. Тя ме подведе, че щяли да вземат апартамента, плачейки пред мен, с молби за пари. Говорих с мои приятели да изтеглят кредити. Един ми приятели с 33 000 лева кредити, други ми приятели с 17 000 лева. Измамените от Мария Петрова продължават да се роят. Какъв е проблема и какво се случи точно с вас? Искаше да си закупя къща в много изгоден квартал на Пловдив. Аз си дадох една сума от порядъка на 100 000 лева. 100 000 лева? Да. Какво се случи с тази сума? С тази сума до ден днешния чакам да я получа, обаче не съм получил нищо. Да, пазете се от мен. Поръчител съм за въпросната Хикс тройка, кола, която станах поръчител, за да мога да я вземе. И ноември месец 2009 година ми пристига от съдия изпълнител изпълнителен лист, че съм осъден да заплатя сумата от 22 000 лева. Значи с тези 100 000 добавяме 22 000, така ли? Да, пазете се от мен. Бях провокиран от ваш репортаж с госпожа Мария Петрова, която на нас дължи малко по-малка сума, 78 000 лева. Тя беше наш наемател в луксозен оборудван наш спа-център. И двамата сме почнали дела да водим, но искаме да използваме вашия ефир, за да може да предупредим всички хора, просто да избягват въпросите госпожа, защото виждате, че тя наистина продължава да завлича хора къде ли не. Да, пазете се от мен. Скъпи приятели, сега ще се опитаме да направим опит да се свържем по телефона с госпожа Мария Петрова, за да видим какво ще обясни на господин Маев, след това и на други измамен господин. Ало? Да. По принцип имам проблем за днеска. Може да направиш нещо това, което го обещава, да ми преведеш някакви пари? Не, нали ти казах с удоволствие, ако влезнат, ще ги нека към 3-4 да се чуем. Тези не са ги пуснали още. Обаче, ако не ги пуснат до 3, това означава, че автоматично ще дойдат в понеделник. И затова викам аз, ако ти обещая сега за днес, това трябва да не съм точна. Това се случва сигурно за 100 път. Ало? Да. Миме, здравей. Здравей. Сашо Гунчев се обаждам. Сашо Гунчев, чак не мога да... Вече забравили Александър Гунчев. Имаше спа-център при нас, бе душа. Бе душа, да, здравей. Как си? Видяхте тук в Пловдив и исках да те питам, имаше възможност да се видим, все пак там да уточним какво правим с... Те са доста парички задължения, големи. Къде ме видя в Пловдив? Защо не ми се обади? Минах просто с колата набързо и така не беше удобно. Исках да те притеснявам и затова исках да те питам кога ти е удобно да се видим. В крайна сметка да си поговорим малко. Ние хубаво трябва да ги уточним тия неща, защото нали има и разни неща мои при вас. И там да седнем да ги направим нещата и да... Да. Кажи кога ще е удобно. Аз ще идвам в понеделник в Пловдив. Между 2 и 3 съм заета. Искаш ли или в... Значи, лотът или между 2 и 3 или между 3 и 4? Понеделник. Добре. Значи, имате среща. Очаквайте следващото продължение на репортажа от Пловдив. За господарен ефира Густомир Велков. Скъпи приятели, предполагаме, че няма да се изненадате, ако ви кажем, че госпожа Петрова в понеделник нито преведе парите на един потърпевш, нито се среща с другия. Страшна работа. Още утре обаче ще ви покажем как други потърпевши са успели да я осъдят. Да, но за съжаление органите на властта не могат, разбираш ли, да я намерят.
за да я връчат изпълнителния лист. Което е доста чудно, скъпи приятели, нали така? Ние открихме много лесно. Шли веднага. Ай, тя очевидно, господин Василев, не се крие. Найма нови офиси, взема нови заеми. Душица е тя. Какво прави за душа? Пък и телефона си вдига, ти трябва да открият, нали? Да, но те се вика... Стига толкова тец. Така. Самата, скъпи приятели, пропускайте